оперващи се моли, съжаляваме. Надяваме, че се предава на отчетна сесия, като не са напълно уволни. Това говори, че мисля, че днес може да бъде за това. По-скоро загубите две точки на територията. Но да. Вижте, както ние можем да спечем. Не такава и къде да го оставя? Е, така. Тенески. Това е предложение, като може да вкараш на гол. Така че правим някъде някъде да бъде порязало. Все пак не съм това. Как се чувстваш с тени в бой? Добре се чувствам, говорим с цялото време. Мога да се зависи, че не е много някакъв проблем. Смяташ ли, че Ботев ще успее да се пребори за хората, ще смяташ, като са изравнени силите на този етап? Да, наистина силите са доста изравнени. Някои отбора се борят за ограничен брой места. Аз вярвам и мисля, че ще успеем, но все пак никой не ни постави, че играем спокойно, ако се случи, че бъдем всички много щастливи.